Георги Дингов прене позиции, обаче защитник на Дунав успя да избие. Игор Джуман. Сдържа Игор Джуман. Там между трима перфектен рейд на французина. Завършен обаче с цената на нарушение от страна на Дунав. И сега ще бъде изпълнен пряк свободен удар, заложен на 3 метра горе-долу от ъгъла на казателното поле. Което означава, че Спас Дедев ще има възможност да обстрелва вратата на Мартин Луков от директна дистанция от 22-3 метра. Стена от трима души пред стража Луков. Удар Спас Делев, да. 1-0 за Берое. Е перфектно изпълнение на Спас Делев в тази 34-та минута. По перфектен начин успя той да прехвърли стената от играчи и да постави топката в дясно от стража Мартин Луков. Сякаш успя да играе, да докосне топката стража на Дунав, но удар бе прекалено прецизен. Успя да го подведе.